Легенда за Странджа. Когато нощта падаше над Странджа, сенките не просто се удължаваха, те се връщаха от дома. Старите хора казваха, че планината е по-стара от спомена и по-млада от страха. В сърцето й, отвъд пътищата и отвъд картите, се намираше каменен кръг, който никой не бе поставил и никой не можеше да премести. Наричаха го Глухия венец. Легендата разказва, че преди векове там живял ковач на име Мирослав. Не бил прочут със силата си, а с това, че слушал металите. Докато другите чуваха звън, той чуваше шепот, тънък, като дим от жарава. Един ден при него дошла жена с наметало от гарванови пера. Лицето й било младо, но очите – бездънни. Искови ми сърце, рекла тя. Не от желязо, а от мълния. Мирослав се засмял, ала смехът му бързо угаснал. Жената поставила на наковалнята къс черен камък. Това е паднала звезда, прошепнала. В нея има огън, който не гори, а помни. Ковачът работил 3 дни и 3 нощи. Не използвал мех, нито въглища. Изчаквал бурята. Когато небето се разкъсало и гръм осветил върховете, той вдигнал чука и ударил камъка. От него изскочила светлина, която не ослепявала, а прониквала. Така се родило сърце, тъмно, гладко, пулсиращо със синкав блясък. Жената го взела и преди да си тръгне, казала, това сърце ще бие, докато някой не поиска да узнае истината за себе си. Тогава ще се счупи. Години минали. Мирослав остарял. Всяка нощ чувал как от планината идва ритъм, глух, равномерен. Един ден реши да последва звука. В дълбоката част на Странджа стигнал до каменния кръг. В средата му стояла жената. В гърдите й сияело изкованото сърце. Защо ме повика? Попитал той. Не аз те повиках, отвърнала тя. Ти чу онова, което винаги е било в теб. Сърцето заби посилно. Камъните около тях започнали да шепнат, а въздухът натежал. Жената свалила на металото си и тогава Мирослав видял, че тя не хвърля сянка. Аз съм паметта на тази планина, рекла тя. Всеки, който влиза тук с лъжа в гърдите си, губи глас си. А всеки, който търси истината, губи страх си. Мирослав коленичил. През живота си бе изкувал мечове за войни, подкови за пътища, врати за затвори. Никога не се бе запитал защо. Сега думите му заседнали като ръжда. Страхувам се, признал той. Сърцето се пропукало. От пукнатината излязла светлина, която обгърнала ковача. Той видял всичките си дела, и тежките, и добрите. Видял как металът, който е оформил и него. Сълзи се стекли по лицето му, но когато паднали на земята, станали на искри. С последен удар сърцето се пръснало. Каменният кръг се разтворил и отдолу изникнал извор, бистър и тих. Жената се разтворила в мъглата. От тогава се вярва, че в Странджа има място, където човек може да чуе собственото си сърце така ясно, както никога преди. Но цената е висока, трябва да оставиш една лъжа зад себе си. Някои си тръгват без глас, защото не са готови. Други се връщат с очи, които светят като звезден метал. А в нощите на буря, ако застанеш достатъчно тихо, ще чуеш далечен звън, сякаш някой още кове мълни в недрата на планината.